Людмил Дончев Лъки, първият и единствен добричлия, спечелил Златен Орфей, изненадващо се появи по улиците на града с впечатляващо превозно средство. На пръв поглед става дума за велосипед, който обаче има странно положение на педалите и оказва се доста практичен. Формата на возилото предлага много по-голям комфорт, особено при дълги преходи, а скоростта, която развива, е по-висока от стандартните му събратия. Малко е странно, защото участва други групи мускули. И това, че е с предно задвижване и управление задвижване, малко по-странно се държи. Кормилото малко по-друго се чувства. Но иначе като цяло се свиква. Аз бях готов за тия работа, защото съм чел доста. И на хора като мен и по-тежки, основните проблеми при каране на колело са с кръста, с гърба, с набиването на китките и стръпването им. Така че това колело решава всичките тия проблеми и е забавно. Но това са две стари колелета, които приятели ми подариха и които са безумно евтини, и от които направихме едно такова колело. 1934 година, по мои спомени, на Tour de France за първи път е използвам такъв тип легнало колело. Естествено, много по-ниски и аеродинамични. И тогава са забранени. А ако не са били забранени на състезания тогава, мисля, че щяло да има много повече развитие на този тип колелета, които сега в Америка са доста популярни. Има ги и в Европа, естествено. И даже съм фен да си... Но най-вероятно ще си купя, няма да си правя сам триколка. Триколката е много хубава за и за по-възрастни хора, които вече губят баланс. С вестибуларния апарат имат проблеми. Така че има много хубаво бъдеще за легналите колелета, които на английски се казват recumbent. Така нареченото легнало колело в последно време набира популярност сред любителите на екотуризма и е доста разпространено в западните ни съседки и отвъд океана.